Ами... Пуснахме го. Добър ден. Добър ден. Кой сте? Аз се отказвам. Какво? Не, ще го отворим. Чакай. Трябва да довлечем тук някакво топче, май. Их. Котана е. Тъпо. Оу. Добре. Ти си. Кой? Това така ли си? Много Да, бъркаш. Тук и моля да слеза. Оу! Пълва за Дуан. Обърни се. Аз съм тук долу. Ко стана? Ко направих аз, бе? Натиснато и копченци ли? Ела стъпи. Не, чакай. Ела стъпи, бе. Ай, държа го, дай. Бягай. Беги. Я те гледам. Той му е да не е някакъв супермен да скача. Кой? Как го посочи, що го посочи? Го случа аз. Shit damn. Добре, стой там, аз съм мърдам. Чай, вартен зибите. Добърках, сега да спраме. Не сме го бъркали. Добре. Аз се бърках, не, чай. Не, чупан ще подпише. Чил, бро. Трябва го на центъра от някъде. Тук има някакъв глупост диспенсър. С кое моята гледам, Йоане? С таб. Да, айде, виж ма къде съм аз. Не знам къде съм, просто не мърде. Натисни таб. Ами аз мога да при тебе, че. Не, натисни таб да виж. Ето тук да нещо става ли, виж? Да, не, погледни. Виждам тая маса. Го спря, Защото си грозен. Аз тъж да мога да дойда, Нарева се. Не, айде бе. Сега отиди при бутона. Долу. Да. Нищо не е станало. Я стой. Стоя. Може да минеш. Fucking shit, какво става така? Че мога да седам. Там. Чай бе, там не мога го фалцирам, то... Няма място. Там е коп, ще пускат тако се. Чай сега малко, чай. Чай го измайстори. Виж ли, тук има някакъв глупости пък аз. Дай там е някаква топка музичарска. Човек. Погледни. Погледни. Бах ти. И къде ще го тура? Трябва просто да се засилим от някъде си. Да, рема виж. Чай, ще го измислим. Ето тия с тук работи трябва да правят нещо. Wait. Сетих се! Не! Fucking shit, паднах. Сетих се! Те се трябва. Вижте, когато минеш престои, Да, знам, трябва да се засилиш те много бързо. И аз просто сменям един портал от тука на този тук горе и те изстрелваме. Нещото като минеш през ето и той ще спира портал. Да, знам, зато и ти трябва да го направиш. Насилаш се? Стана ми лошо. Да, просто не мърде, трябва да видя кое. Видя. И му е персата. Да, виждам. Аз дебеля. Не мога. Братле, стана ми лошо край. Не знам какво трябва да направя. Давай, аз трябва просто да те изстрелям, пускай се. Че малко, че давай. Чай, още малко. Опа, Тръч майна. сега идвам тук, да пусна ти. Да, пусни да ни падне нас по златата. Кой си какъв си, че? Изми го. Чай. Виж го кой е грозно. Тъй. Тук ли трябва? Не. Не, тук. Да, знам къде. Горе на ти. Тото чупи са, не чупи са! Какво е? Fucking shit, той не мога мине от тук е. Добре, пак правим те. Сега само че. Заповядай. Си. Са Вартян. Качи са горе. Само го подай от тук е. Ей, Наръш ли? И морк. Иш, къде го затопорих, знаеш къде е? Не падай! Виждам. Ще падне. Аз ще го взема, ако падне. Мене се. То! Минахме го нивото. Какво?
Аз кой съм, оранжевички ли съм? То какво ми се прави? That's the stench of my utter disappointment in you. Какво да стои disappointment в мен, чули бе? Да, знам. Браден с нас. Нарочно ли? Да. Добре. Така. Тука пак ли има такова е? Пак трябва да вземем някакво топче. Тъй, от тука начин асансьора до тука трябва да дойдеш. Айде. Тука дай да го разучим. Тук има пак така с глупост като преди малко, Иване, дай да го направим. Чакай. Добре, само че... Направи го пак, той там, залм. Направи го. Добре, ма чакай. Трябва да видим първо къде трябва да се стреляш. Разбрах къде. И като натисна скрола, зумва, мино е. Да бе, знам. Това е на тези две места. Да бе, давай. Ами... Хубаво ще видим къде ще стреля. Давай, подия. Давай. Готов. Има ли нещо? Бутон. Дай пак. Fucking ще стана. Ще сме на портал просто. Давай. Давай. И давай. Май трябва да го натисна във въздуха, дай пак. Хубаво, дай пак. Просто ми... Готов ли си? Да. Айде. Ето го, видях го. Натисна го. Натисна го, май. Да, сега трябва другото да включим. Това да видиш. Натисни тап. Той изгасна. Какво? Ако искаш да го направим пак да видиш как изглежда. Оп. Май трябва първо другото копче. Така, бро. И мога да те стрелям направо на другото. Разбрах, точно така! Точно така! Да! Виж, изгасват бързо, нали? И аз като падам и че отиваш на другото. Да, докато падаш от едното, премествам другия портал на другото. Давай, дай пак. Аз имаме той. Ай се мерим. 3, 2, 1. Та с какво вика? Какво брои? Те знам някакъв 3 to 1. Did you notice I didn't even stay to the end of your Що ми се last струва step? се едни I всички was мапове? confident you could finish. Do you know пускам. where I was? Та спадка, значи искаш нещо тук да правим. Изстрелвай се просто. Ама не, аз, защото ще ми изчезнат порталите. Айде, готово. Че го направи също, направи го, Иване. Тъй. Ти ми се струва познат. Въй. Да, Пак. помня го. Ти го помна. Да. Ти го помня. Не, ти беше гадно. Не, помня го. Виж сега. Не мърдай. Добре, аз трябва да го направя, защото аз помня как. Не. Че. Аз трябва да отида. Така, стой там. Искам аз дойда. Добре, сега. Ай. По-добре да минеш. Обаче... да, служи си порталите на той от двете страни. На тука. Да, и от другата страна. Ами аз не мога. Първо от тука. И после ще мина през твоя. Да, и сега от другата страна. То ще ме изстреля. Сега чакай. Ма Сега... то... Не мърдай. Да, знам. Аз трябва бе на сега. Знам, бе. Добре. Иди се засили сега и ще дойдеш при мене. Как аз нали ще ми се... Не дей. Не, просто отиди. Къде, там ли? Да, скочи от той. Трябва да си направя моя портал. Не махай моя. Скочи през него. Добре. И сега просто... Тук помниш да го мъдрих по един час. Просто натисни тап. Дет се чуи как да дойда при тебе. Просто скачам тук долу. Не, насам сме. Насам сте? Насам сме. И ти го помна. Да. Деца отваряха тези вратички. Трябва да вляза вътре. Добре, стойте. От тука. Стой там, не мърдай. Виж как ги правим,
Никак. Сега се засили, служи там едно. Ко? Служи там едно. В някой пък трябва да седи да пази. Как ще стане тази работа? Ама купчи. Да трябваше да... Ще отвърши вратата. Да. Добре, ето го там. Просто ще стрелям. Ще го взема. Дай ми го сега. Ще го дам такова. Бе. Куче мое. Yes! Кефиш ли са? Много. Много. Зан, айде, бе. Всяко? Ами, Значи там къде? там и се изстрелваш от там. Отде? От Там. тук? Да. Зан. Сега ще минеш през моите. Айде. И сега, там има ли нещо? Да, виж, не си там. Липни едно там. И едно ето тук да речем. Или ето тук. Да. Fucking shit. Правите с моите... То здание остарич ли бе? Не е на моето нивото и нещо вижда. То е лесно е. 2000 years later. Вали играем малко GTA.